Един мъж има една жена много, обича и всички, и вика, дъжичка многото обичам, ти си моята душа, ти си моя живот, ти си всичко, което имам и многото обичам. И тя ми вика, да, съпружа, знам, и аз многото обичам, давам всичко за тебе. И веднъж те са пребрали, били навън, къде са пребрали, и те да се лягат, искат да се лягат. По едно време някой почука на вратата, мъжът отива, отваря вратата и гледа една, цялата в черно, косата черна, лицето черно, облечена в черно, с косите пуснати, много грозна. И той я попита, ти каква си, какво търсиш? И тя му вика, ами аз съм така смъртта, дошла съм да ти взема душата. И той се обръща към жена си, душичке, ко чакаш? Айде, идвай за тебе!